Двистишия от цикъла Летен натюрморт. Нищо, че сме есен. Да си спомним за лято. Кайсия. Лежи в длънта ми като мида с черупка от махнато злато. Ще я отворя и ще видя костилката й бисер матов. Резен диня. Зелено океанско дъно. Ятата семки плуват сънно сред прилив от розов сок. Изряла сладост до възбок. Празна кристална чаша. Изящна глътка въздух. Оградена е с най-крехък звън и цветни отражения. Часовник с капка мед на циферблат. Потеглата от циферблата янтарна, тежка капка мед, стрелката трета е, с която ще се измерва занапред минута сладко пчелно време и майски шемет. Сянка на женска ръка. Неизвестно чия е ръката, но е прелестна, женска и нервна, с цвят и мирис на орех мускатов и с желания бъдни и древни. Това